Хора, аз съм HeroBG и днес ще направим реклама на едно момче и нашия общ канал. Да, така, добре чухте. Нашия общ канал. Общия ни канал е ето този. Много ще съм ви благодарен, ако се абонирате за него. Много, много ще съм ви благодарен. Просто абонирайте се за него, защото сме 5 човека вътре. Ето и имената отзаде на хората. HeroBG, PeshoBG Gaming, PeshoGamingBG, X-Rider, Emo и едно момче, което не можеш да ми мета отгоре. Но както и рей. Имаме 22 абоната. Ако се абонирате от мен 100 човека, от Pesho 200 и от другите по 50-60, ще съм ви доста благодарен. Ние почти ще ги съберем 1000 абоната. Защото ние сега, ето го интрото, ние имаме спонсори, Кингуин. Нашите спонсори са Кингуин, но за да ни дадат промокод, което мога го използвате вие, трябва да стигнем 1000 абоната. И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал с тази реклама. И нека да се отбием към втората. Много ще съм благодарен, ако се абонирате за този канал. Просто много ще ни помогнете. Да. Абонирайте се, моля ви. Защото ще ни помогнете толкова много, ако съберем 1000 абоната просто. И да. Нека се отбием към втората реклама. Втората реклама е на още едно момче, което е пак в нашата... така би го казал... Нещо като събрана група от ютубъри, пък не сме такива. И да, ютубъри се става, когато събереш 1000 абоната и нагоре. Но, да, абонирайте за PeshoBG Gaming, хора. И той помогна доста за нашия ютуб канал, общия. И той е там. Ние сме там 5 човека. И да. Всички дарахме много. Просто аз докато спах, аз стоя до 10, докато спах, едно момче е минало през Sunday Habit, през Озон, през Кингуин. И само Кингуин, нали, там направиха нещо с нашия канал. И там Sunday Habit са искали 3000 абоната. За такова, поне така ни казаха. И да, абонирайте се и за PeshoBG Gaming. Да, защото ако се абонирате за него, ще ни помогнете и на нас. И да, хора, това беше края на този клип. Аз бях HeroBG и се видим в другия път. Абонирайте се за нашите канали. Чао!